аз съм Борис PlayBG и днес ще играем на Clash Royale, но първо да ви покажа новия апдейт за нея. Тук има 4 нови карти. Едната е Epic, другата Legendary, другата Epic и последната Legendary. Така аз имам шанс да ми спадне една Legendary. Не знам коя е, не мога да я отворя, ето и сам ще ви покажа. Не става. Така, друго ново има в битките. На мен току-що ми се падна в ето този спирти и също и този балун. Но спиртито не е чак толкова силно. Надях се на Ice Wizard, ама спиртито от Free Chest. Така. Тук. Сега то дали ще ни бие. Ето той ни взе едната кула. Лошо, много и то. А ние не успяхме неговата смол балун. Той е доста силен балун, но не може да върши всичко. О, и виждате как скелетчетата довършиха замъка. Кулата де, то ако беше замъка, щеше да гати якото. Май си следим и правим едно и също. Съм забелязал. Ето сега ще му взема Валкара. Много лесно, но пуска неговите миньони и убива моите. То имам чувството, че ми прекопира всяко нещо, което направя. Тая пека няма да е проблем за нас. И виждате сега как ще... не. Взема кулата, ама не. Добре. Що не? Хайде. И тук убивам най-страшните, така да кажем. Това дракон не мисля, че ще е голяма беда. Олеле. Тук ще му взема това. То няма ли да се спре с тия гоблини вече, бе? Те станаха за смях. И тук аз бия. И ето го другото ново. Гледайте как показва коронките. Много яко е според мен, де. Така. Това исках най-много да покажа. Дали има нещо да съм забравил. Показах ви картите. И то зап ми се падна току-що. Те ми се падат много на рядко вече. 3 карти получи в един и същи ден. Едната силна, другите 2 слаби. Най-силна
картата ми е балуна май. Я да си видя коя ми е най-силната карта. Чакай тук, къде съм гледаше това? Че забравих. Да, сетих се. Не. Харе бе. Тук някъде би трябва да... сетих се. Ето тук пише Minion Horde. Да. Балуна май ми е най-силен, ама... Не, той е на първи левел и сигурно за това. Трябва да си го апдейтне. Добре. Мисля това да е от този клип. Абонирайте се за канала, дайте палец нагоре, ако ви е харесал и чао!